Zašto nje iskaš? Niko šinkaka. Moli ti samo malko. Ne. Moli ti samo malko. Ne. Kurava, nema da igraš go. Malo nika šinkaka, igra malo šinkaka. Ne, malo šinkaka. Ne moga. Znam kak. Ne, tam nije da ciskaš. Kaj? Ne pipaš tam. Kaj? Не знам как сама. Мама, мама. Тати ще махнем, как дойди, маме, обещавам, обещавам. Не, мама, не, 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 как е. Ами, кой маме ще махне? Кой да я махне, маме? Кой да я махне? Мама. Мама не знае как. Мама може да пусне компютъра, може да пусне телевизора. Ще играеш ли, папа, или да спираме компютъра? Ами, мамо, мамо! Не мога, мамо. Ами, казвам, мамо! Не мога, мамо, не знам как. Не мога, мамо. Така ще ти покажа как. Спираме ли компютъра, мамо? Айди, играй. Макла кокотие. Кигака много кокотка. Си играеш ли да спираме кокотка? Мамо, макла голям кокотка. Много, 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 много голяма. Thank you.
Oh.
Wow.
shiny. Blue.
this is it.
Да. Go!
Thank you.
Макарони или ориз? Какво ще едеш? Макарони или ориз ще едеш, маме? Не. Не. Жими макарони или ориз ще едеш? Не. Отговори ми, после бягай. Ще ти спра играта, ако жими, ще ти какво ще едеш? Макарон. Добре. Добре. После ще играеш. Айде да хапни ме първо, мама. Не сега, не сега. После ще играеш, казах. Защо кашляш ти? Дето гледам папа. После ще казах ти, виж какво направи сега. Казах, после ще играеш. Айде на масата да вечеря. Не, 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 сега гледам поп. Да бе, маме, ще играеш поп, само са на вечеря и после ще играеш. Мама, какво е ти поп? Кой
Не си топ, маме, това е вода, ще ти си капва. Кусай го, кажи, кое ти харесва, мама. Аз съм сока. Какво ти харесва, мама? Мама, аз съм сок. Нямаме сок, мама. Тати не е купил сок. Нямаме сок. Мама, купи ме да бяха купил сок. Но вече е затворен магазин, мама. Няма къде да купим. Виж, навън там вече е тъмно. Не. Така и ми се е заминала. Да, нямаме сок. Айди, сядай да идиш. Не, малко. Кажи малкоче. Сядай на стола, моля тя. Мама. Не на земята. Вземи ги да служи на масата. Къде са? Това са го питай. Чувай това. Маке дърво, малко към правилнико. Нико не прави беля. На масата ги служи. Мамо, не съм чанкуи. Икам гукко. Кусай го. Моля ти. Икам гукуиш. Игам глупо уи. Това е всичко. Не, това е глупо уи. Ела да го кусаш. Ела. Уи. Ела да кусаш. Уи. Ела да кусаш. Глупо уи. Ще едиш ли такъв урис? Ето го другия урис. Кусай. Кусай, мама. Мама, вода. Ще ти налия, мама, кусай сега. Е, много ви дава. Не го яш, мами, бушкай само макароните. Не, но никам панак, мамо. Добре, бушкай. Обичаш. Не бега панак! Ай, мами, кусай го, че вчера я... Не бега панак! Добре, кусай го първо. Бушкай и кусай. О, набучи го. Е така, бум. А, така. Браво, готово е. Абе, Нико, бе. Вкусно ли? Ами яш, мами, вкусно е. Мама няма като изложи никога. Мама знае, че никога обича. Мама сега... Хапи, хапи. Хапи. Браво. Вкусно ли? Мама, кукуя. Мама, кукуя. Мама, кукуя, кукуя. Мами, остави виличката, дръпни за столчето. Да, добре. Дръпни столчето да седнеш, мами. Сядаш ли? Можеш ли? Браво. Хайде, папа. Мама, нам дава паги гам. Ще го гледаме ли, мами? Да. Добре. Папа! Така ли прави, мама? Папа, ги е плака. Заминава, мама, плака. Бучи, бучи. Това виличка. А? Бучкай. Бучиш? Папа. Бучи. Браво. Има само един път. Хайде хапи сега. Хапи го, хапи го. Мама, ми набучи го и го хапи. Нико. Да. Сега ще ти покажа. Гледай тук. Хапи. Наведи се напред, хапи. Хайде, хапи го. Браво! Това, мами, хапиш.
Ajmo po pivo. Bravo. Oba. Dobro, digni zviris. Ajde, u to. Ćao to, ćao to. Ами треба, мами, когато едеш да си гледаш купичката. Не. Ще избърша, нямам проблем. Гледаш какво обучиш, а не гледаш телевизия. Мама, вода. Ето я, мами, водата ти. Пие, мами. Обаче искам ето да си изедеш хапката. Дяш ли пи вода? Цялото, цялото, всичкото, всичкото от вилицата. Айде всичкото. О, браво на, браво на Нико, навиждай са. Браво! Голям макарон! Браво, голяма гапка ли, мами, бежи два? Че бижди вода? Браво! Нето, мами, бяме? Мамо, че ми си махам си? Както искаш, мами, жаден ли се? Така. Не ме, мами, какво? Искаш ли моркови? Дито, виж, мами, какво иди. Искаш ли моркови? Чашата, мами, ще се бориш. Нико, служи чашката навътре, мами. Чашката. Аз така, бутай, бутай. Не е там, не е там. Тука е, служи, тука. Браво! Цяло макарони се остават. Моите. Иначе ще ти дам да дееш моркове. Мама, Изяш го този макарони се остават. Моите. Моите, мама, изяш го. Тогава няма да играеш по това. Искам да идеш макарона. Не виждеш там.
Ну да. Браво! Браво на детето, още малко. Трябва цялата гричка. Моли ти, мами. Моли ти, мами. Всичкото и ще играем с папа. Моли ти. Моли ти, мами. Моли ти. Последното го изяхло и не те остава. Моли ти, мами, моли ти. Да, това го изяхло. Хъпи го, голяма хапка. Браво, още една хапка имаш. Още една, искаш ли водата? Вода искаш ли да пиеш? Водичка искаш ли? Добре, изяхло последно и мама ще налей вода. Изяхло и мама ще налей вода. Мама ще налей вода. Изяхло. Ето ти кърпичка. Еди лапай го и мама ще налей вода. Айде. Айде, мама, айде. Да справи телевизора. Тогава съхрани, искам да гледаш купичката. Айде, изяж го. Всичкото. Айде. Цялото трябва да го изядеш, няма не. Ще спра телевизора, ще спра компютъра. И ще учиваш да спиш. Тогава изяж го. Чакам да го изядеш. Никой ще го изяде ли? Никой голямо момче ли е? Мама сяда на компютъра. Не. Никой изяж го. Найди. Не. Изяж го, мама. Цялото. А, голяма хапка. Цялото. Браво! Последно. Върши устата. Остави виличката. Нямам повече, обещавам. Искаш ли морко? Да. Това ще го изяде кой? Да дадем на тати. Има ли пишо? Пишо има ли? Не. Искаш ли вода? Да. Заповядай. Какво ще кажеш? Какво ще кажеш за водата? Добре. Браво! Хайде, мами, ако искаш да играеш попа, играй попа. Ще играеш ли попа, мами? Ще играй ли попа? Да. Мам? Какъв, какъв? Ей, мами, водата. Браво, мами, браво на детето, хубаво послушно дете. Аз съм голяма. Голям мъж, да. Аз съм батко. На кого си батко, мами? Аз съм голям батко. Кой е твой? Кой? На кого си батко, мами? Кой е малък? Нико голям е батко. А кой е малък? Мама. Мама ли е малка, мами? А как ли, мами? Аз ако съм малка, няма да съм ти мама. Oh!
Thank you.
Thank you.
Мама, и как?